Понякога не е умът първи, който разбира, че нещо не е както трябва. Първо тялото започва да говори. Ставаш сутрин и вместо енергия усещаш тежест. Усмихваш се, а вътре сякаш се затваряш още повече. Заспиваш с чувството, че животът ти минава покрай теб. Познато ли ти е? Това не е слабост. Не е липса на качество. Това е сигнал. Това е твоят глас, който те кани да видиш истината, че трябва нещо да видиш, трябва нещо да осъзнаеш, трябва нещо да направиш, да промениш, да потърсиш отговори. И ако това, което казваме е истина за теб, тогава си на правилното място. Създадох няколко кратки въпроса и отговорите им ще отнемат 3 минутки, но ще ти помогнат да чуеш гласа си и отговорът, който търсиш. А на мен ще ми помогнеш да създам нови ресурси, които ще са полезни за теб и за много други жени като теб. Въпросите са отдолу под видеото в коментарите. Подари си 3 минутки и отговори.